Здравейте, за мен е чест да говоря днес пред вас и да се срещна с вас. Избрах да говоря с вас за промяната. Аз мисля, ще се съгласите с мен, че ние живеем на индивидуално, на общностно, на групово ниво през един изключително осезаем процес на промяна, която е до такава степен атакуваща ни и провокираща ни, че нищо от това, което ние знаем, нищо от това, което сме учили, което сме чели, не изглежда валидно днес или утре. Една промяна, която изисква много повече интуиция, много повече способност да реагираш според ситуацията. Една промяна, която ни кара ние да ставаме по-големи хора. И в този процес на промяна, компаса, който остава сякаш единствена навигация за това какво е добро или лошо решение в този момент, е фундаменталната ценност, ориентацията, това, което ни води в живота и това, което на фундаментално ниво представлява смисъл. Аз лично мисля, че смисълът на един човешки живот е в това човек да бъде щастлив. И всичко, което правим, дали то има материално измерение, дали то е свързано с успех, кариера, значимост, еполети и пагони, или пък един духовен път, един ценностен избор, доставяш ползи на общността, единственият двигател по този път е щастието и желанието ние да сме щастливи. Света, в който живеем днес, минава през много сериозна трансформация и сякаш аксиомите, на които той се базира, се променят. Аз лично мисля, че всички катаклизми, които се случват в света, финансовата и икономическа криза от 2008 година, революциите, за които чухме емоционален разказ, трогнах се и аз много, целият процес на трансформация, който в момента се случва край нас, несигурност, те са продукт именно на тази промяна, на тази трансформация. Това е един болезнен процес. Болезнен, защото рамката я няма и утре е неясно как ще се развие. Процес, в който всъщност всичко, което правим, е сякаш валидно само в този момент. Няма как да се направят дългосрочни планове, защото ние виждаме, че малките и големите, ако въобще има такова понятие, аз не мисля, че има малки и големи хора, са поставени пред предизвикателството да правят избори, за които няма рецепта. Аз лично мисля, че глобалната свързаност в голяма степен предпостави тази трансформация. Мисля, че тя има измерения във всички аспекти на живота ни. В икономиката и в индустрията големите корпорации вече отстъпват пред малки компании, които са създадени вчера с една добра идея, компании, които вероятно е създал ти или някой друг от вас. И те побеждават, защото са в нета на един клик разстояние от продукта на големия. Брандовете вече нямат стойност. Маркетинга търси социалните канали, за да експонира своите продукти. То създава една съвсем нова динамика на индустриалната среда, която е голям шанс за държави като България, защото ние винаги сме живели с нагласата, че сме малки, че има ни по-големи държави, че центъра на корпорацията е в Америка. Но ето сега ние от тук можем да бъдем глобални лидери. Ние можем от Beta House, от коуъркинга, да се срещнем там с някой, с който да родим
следващия ровиопродукт. И това всичко днес е възможно. То се случва и се инкубира и тече като процес в България и не само в България. Разбира се, този процес има и обратната страна, че ако до вчера ние се състезавахме с нашия съсед, с нашия сънародник, на пазара на Балканите, днес ние се състезаваме с всеки един толкова умен човек като нас, който е генерирал подобна идея. И това ни движи напред. Тази трансформация роди голяма промяна и в политическия процес. Демократизирането на политическото, за което говори човека с трудното име, Панджуков, аз го знам, който направи възможно през социалните медии всеки да бъде лидер, всеки да бъде ад-хок неформален лидер, който генерира своя политическа идея и използва тази и демократична среда, онлайн демократична среда, за да я лансира, за да провокира революции, както ние видяхме, то смени, интервенира, отвори затворените клубни кръгове, затвори онези на заключени врати, в стаи без прозорци, специални общества, които сякаш взимат решенията за света и се делят на червени и сини, на демократи и републиканци. В България, разбира се, списъкът е по-дълъг, пък аз имам лимитирано време. Тази трансформация виждаме в социалното. Всъщност, днес ние живеем едновременно в виртуалния и в реалния свят и често някои от нас избират да живеят повече във виртуалния, да се крият зад възможностите, които тая среда ни дава. И когато анализираме това какво се случва с нас на индивидуално равнище, ние виждаме, че отново този трансформационен процес с възможностите, с сигурността, с перспективите, с мащаба, с хоризонтите, които се очертават пред нас, с изборите, които всеки един от нас днес може да направи, но се страхува да направи, са един дълбок трансформационен процес на нашите ценности като хора, на нашите избори в живота ни, на нашите практики, които сякаш ние днес трябва сами да намираме, независимо, че МБУ ни дава среда, в която да ги индуцираме. И измерението на щастието изглежда неуниверсален формат, то става много-много интимно преживяване. Аз мисля, че тази криза на моделите е всъщност основната причина за това ние да сме изправени пред тези дълбоки катаклизми и трудни избори и процес. Аз лично мисля, че в момента има един сериозен сблъсък между старото, което е институционализирано, което има рамката, има инструментариума, има парите, има партиите и новото, което си проправя път. И то се случва на много равнища, далеч не само политическото, с което дадох пример, е илюстрация на това. Ако говорим за старо и ново, ние всъщност виждаме, че в този процес на сериозна трансформация се случва на едно друго равнище сериозна битка за душите и умовете на хората. Нови пророци с нови мантри за това каква е свободата, всъщност лъже свобода, за това какво е изцелението и освобождението, какви са новите формати, се опитва да промени световния ред, такъв какъвто ние го разбираме, пак продукт на тая трансформация, за която аз говоря. Някои избират пътя на агресията, на страха, на смъртта, на използване на тази нова свързана среда за влияние, което разширява територията им чрез насилие и война.
Други избират храна за своите нови имперски намерения чрез агресивен експанзионизъм, в който всъщност нищо, освен инструментите, не е различно от модела, който още Петър I е използвал в своята имперска амбиция. Тук обаче, наред с конвенционалните оръжия, има мобилизиран един изключително добре структуриран инструментариум, служещ на меката сила, в който за жалост и България изпада под влияние и ние сме свидетели на една изключително тежка пропагандна линия, която отново има за цел да спечели душите и сърцата на хората. Какъв е резултата? Резултата от тази нова агресия е бягащи, страдащи, изплашени, губещи хора, за които съдби ние чухме преди малко. Има обаче и една друга линия, която си проправя път. Това е линията на новото време. Тя не се е утвърдила, тя е покълнала и тази култура и среда намира все по-голямо свое пространство, стъпвайки отново и самоиндуцирайки се на този демократизиран в широкия смисъл на думата заради свързано свят. Това е новата култура на свързаност, споделеност и солидарност, която е формулата на новото време. Тя търси своето устойчиво състояние и нов баланс. И ако погледнем в бизнеса, една среда, която много от вас познават, ние ще видим една изцяло нова революционна среда, в която конкурентите ко-създават, те битуват заедно на общата платформа на Apple или на Airbnb и те споделят труда си, печелейки от това, че са заедно, създавайки продукти с общия си интелект, взимайки полза за себе си, печелейки от факта, че те предлагат заедно един кръг от услуги на клиентите. От другата страна пък ние като клиенти имаме възможността предлагането за това да изберем точно толкова и точно това, което ни е необходимо. Това е много по-различно от старата формула, за която говорих преди малко, формулата на победата през война, през това, че другия губи. Тук ние виждаме една абсолютно променена среда, в която ние печелим заедно, споделяме, създавайки заедно. Аз мисля, че света върви натам и много искам да ви запаля за това да се поинтересувате отвъд и до 80-те минути на моята лекция за това каква е концепцията на този нов хоризонт. Той се измерва с много различни характеристики отвъд бизнеса. Все повече хора имат потребността да даряват интелект, талант, времето си, някои пари, които имат, за това да помогнат на другите хора. И то става интегрална част от това ти да се живееш като добър и пълноценен човек. Все повече хора търсят нови измерения на хармония отвъд материалното и осъзнават, че всъщност ние живеем в една екосистема, екосистема от баланс на отношенията помежду ни, екосистема между човека и природата и че бидейки различни, ние сме много еднакви и има много-много повече нещо, което ни събира от това, което ни разделя. Аз вярвам, че ще се съгласите с мен, че днес щастието се съизмерва в това не просто ти да си щастлив, а енергията за твоето щастие идва от това хората край теб заедно да са щастливи и инвестицията в това да правим неща, за да бъдат щастливи хората край нас, е много-много важна за това ние да бъдем пълноценни и да живеем удовлетворен живот. България
е най-ниско в класацията, сега се дигна с един пункт тази година, статистика е за 2012-та. България тогава беше най-нещастната нация. И човек би се чудил, ние имаме прекрасна природа, ако мислим в категориите на екосистемите, за които ви казах, каквато 3/4 от жителите на света нямат. Ние имаме изключително талантливи хора. Те живеят тук, разпръснати са по цял свят и идеите, които българите генерират, са като едни семена, които много бързо покълват. Аз съм свидетел на това, защото съм обиколила цял свят и съм управлявала много държави в света. Познавам го, знам го, повярвайте ми, ако вие не вярвате в това. Освен това, България е член на двата най-влиятелни политически и икономически клуба днес в света, Европейския съюз и НАТО. Защо сме нещастни? Аз мисля, че тук трябва да поработим. Откровено казано, моя избор да напусна кариерата си, управлявах Хюлет Пакърт в България, след това за много големи региони отговарях, последния включваше 67 държави, и реших да напусна кариерата си, за да работя за управяне на това, защото мисля, че тази работа е по-важна от това да донеса още няколко години много пари на HP. И имам за вас добра новина. Всъщност, когато говорим за това, че българите се живеят нещастни, и ако си спомните цялата концепция за старото и новото, и новото, което се развива на нова почва и слага изцяло нова ценностна формула по отношение на своето развитие, на колаборация, на свързаност и на солидарност, това е България днес. В България има много покълнали автентично идеи, организации, инициативи, хора, които правят добри неща. Те ги правят за себе си, правят ги по иновативен начин, правят ги за обществото и са тези центрове, агенти на промяната, която ще промени перспективата на непробудените. Благодаря ви.